От посланика на Украйна в Република България е постъпило съобщение до Народното събрание. Съобщението гласи следното. Уважаеми народни представители, въз основа на срещата и разговори между президента на Украйна Володимир Зеленски и министър-председателя на Република България Кирил Петков, състояли се в Киев на 28 април тази година, като посланик на Украйна ви моля за предоставяне на следната помощ за Украйна. Точка 1. Продължаване на подкрепата за членство на Украйна в Европейския съюз. Точка 2. Помощта за украинските граждани, бягащи от войната. Точка 3. Осигуряване на възможност за изнасяне на украинското зърно във Варна. Точка 4. Засилването на енергийно сътрудничество, в частност доставки на електроенергия от Украина и природен газ. Точка 5. Ремонтна дейност на украинска военна техника във военните предприятия на Република България. Точка 6. Продължаване на доставките на хуманитарна помощ, в частност лекарства, дрехи и хранителни стоки.